да дойде някой да каже, бе, Кобра, ела, да направим един матч и да го изиграят. Да види. Да види как става. Как става, да. Ми смея да кажа, че съм най-бързия играч. Каза колко е шмъркал, колко е мастурбирал, колко бири изпил и какво ли още не ни казва. Но всъщност той влиза в ринг и си изиграва мачовете. Доста добре. Доста добре. Накрая неговата сметка излиза. Някой ден може ли да видим Тервел Пулев срещу Борислав Велев Рой? Готов ли си за следващата мисия? Бетано БГ. Твоята игра на друго ниво. Здравейте, уважаеми приятели! Започва нови епизод на Шампионски игри. Не случайно го откривам с боксови ръкавици, защото днешните ни гости не са футболни звезди и легенди, а истински бойци и боксови шампиони. Казвам добре дошли на Тервел Пулев и Борислав Велев Рой. Така ли се поздравяваш? Може и така. Да. Може и така, нали? Как започна годината? Първо благодаря ви, че приехте поканата и сте тук. Как започна годината за вас, като ви гледам? Така празниците не са се отразили. Знам, че много държите на добрата физическа форма. Добре заварили. Празниците си празници. Винаги на маса. Типично по-български. Свалям сега вече ръкавиците. Всеки път откриваме по един и същи начин. Свалям ги, защото става опасно. Не знам откъде ще ми дойде. По-хубаво да прекратиме. Не съм ги пробвал в каква форма са преди години. Може да пробваме. Не, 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 не. Друг път, друг път, друг път. Топката е в игра, започват шампионски игри. Започваме с равносметката и амбициите през новата 2024 година. Каква година изпрати Тервел Пулев? Мина, доста добра година изпратих, за което съм много доволен, много благодарен. Това ли беше най-силната година за Борислав Велев Рой? Може да се каже да, направих 3 професионални двубоя и така се представих доста добре. Има още което, за което да се иска. Така че вярвам, че тази година ще е още по-добра от следващата. От миналата. Мача с Саруханян, който предизвика най-голям интерес ли беше трамплина? От който имаше нужда. Ами, може да кажа да, че този матч ме направи доста по-популярен в България. Това е началото. Това е началото? Абсолютно. Тервел Пулев, какви са неговите цели и амбиции през 2020? Да продължавам същия дух, ако може за някаква титла се играе, супер, добре дошло. Скоро навърши 41 години в началото на годината. Какво е голямото предизвикателство и тия 41 години тежат ли ти? Защото някои футболисти в други спортове на 41 години приключват. Всеки спорт е различен и като психология, и като спорт технически, всякак възстановяването. За мен е са опит. Тежи опит. А... Кое ти си иска да бъде следващото предизвикателство? Аз съм готов да поем всеки предизвикателства, така че нямам едно конкретно предвид. Това е интересно при мен, че обичам да разнообразявам. И понякога да експериментираш. Да, точно така. Добре. Има ли място за експерименти или имаш точно ясна набелязана цел през новата година? Моята цел е и мечта също така през тази година да се бия за европейската титла. Това ми е фикс идея и вярвам, че ще я спечеля тази титла. Рой, има ли и какви са изгледите за такъв матч за голяма титла през новата година? Знам, че всичко в бокса е много договорки, чакаш да има свободен пояс и тъна, и тъна, и тъна. Трудно е, да, трудно е, но вярвам, че след всеки изминал матч се доближаваме до целта. Кога ще бъде следващия матч? Предполагам април месец. Да видим по-опитния, дали е по-напред с програмата. Той дали знае кога ще бъде следващия му матч? Очаквам за март или за началото на април да направя следващия матч. Да те питам ли къде? Има ли се? Не мога да не знам аз за себе си дори. Нито противник, нито къде, но така водят се преговори и да се организира такъв матч. Питам те, защото през годините сме ставали не веднъж и два пъти свидетел, че когато брат ти кобрат играе важен матч, бил той за титула, обикновено преди него излизаш ти. И понеже се появи вече информацията за спортната общественост, да, не е тайна. Не е изключено, има варианти, но просто нищо не ми е потвърдено и аз не мога да кажа.
така просто спекулирам. Но се работи, преговаря се за такъв матч между Кубрат Пулев и Махмуд Чар плюс твое участие. Да, абсолютно. Риат или София? Ами аз за София не съм чул така. Не си чул такъв. Това в медиите го разбрах. Ще е интересно. Може и София. Саудитска Арабия. Повече са парите. Те виж, че всички важни вече спортни събития са Саудитска Арабия. Така, нашия пазар не е толкова голям. Това са си факти. Имаш ли предпочитания за съперник? И от висок ранг ли ще бъде той? Не. Не. За мен е важно аз как се подготвя и аз с каква мотивация ще бъде за срещата, а не противник. Рой, не веднъж и два пъти си казвал в различни интервюта, че братя Пулеви са примера ти за успешни боксьори. Абсолютно, абсолютно. Благодаря на братя Пулеви. Бокса в нас, при нас от 10 или 15 години вече е така доста по-развит. Те така направиха един трамплин, който на нас можете да е по-лесно сега, тъй като преди 10 или 15 години профибокса изобщо не беше развит в България. Благодарение на тех профибокса се разви. Благодаря му за това. Не, аз също мисля, че не беше толкова популярен професионалния бокс. Стремежа беше основно към аматьорския бокс, докато Кубрат главно прокара така на пътека, която аз последвах и до голяма степен се популяризира спорта. Ти си на 23. И 4. Да, вече на 24. Ти на 24 години, като се върнеш назад, какви съвети би му дал на този младеж, който изпрати една прекрасна година? Бих му дал съвет да не вярва на всичките лъже приятели, съветници, треньорчета и така нататък, защото има страшни измекяри между тия, които играят роля, че са много близки и са много верни и всъщност гледат само собствения интерес. Нищо друго не ги интересува и са страшни алчници. Това мога да му кажа. Много. Но той знае, той не е толкова малък, не е на 15. Той вижда за какво става въпрос. Това бих му казал, по-обрано с най-различни, които се представят за лъжи приятели и треньорчета. Появяват ли се сега в този момент, Рой, такива хора около тебе, след като вече даде заявка за едно обещаващо бъдеще след победите, появяват ли се от всякъде такива менеджери, промоутери, треньори, които ти обещават всичко, че червения килим вече е постоян, с една единствена цел появяват да работиш се, за тях? Появяват се, но аз имам екип, от който съм доста така доволен. Просто не обръщам внимание. Аз понеже треньорът ти ми е приятел, кога ще го смениш? Не му ли е време вече на Владо да го смениш? Той е доста млад и мисля, че... И перспективен, и той е перспективен като тебе. Абсолютно, и мисля, че има още... Владо е стабилно момче, доказано. Аз пак, нали, не говоря за всички като цяло. Абсолютно, да. Има си стабилни треньори, има си стабилни хора, които и като приятели в живота, житейски план пак са си на място и времето и ситуацията ги доказват. Но има и много хора, които живуркат покрай бокса и добрите ни боксьори. Паразити. Паразитират. Какво ще кажеш на тези, защото сигурен съм и сега чувате, и той стана на 43 години, вече не е този Кубрат Пулев, който се би с Кличко, с Джосуа. Реално ли е Кубрат Пулев да бъде наистина един световен шампион, дали в края на март, дали началото на април? След като може да го прави, след като с един матч влезне пак в десетката, мисля, че това са реалностите. Отваряме статистиката, нали, отваряме класирането и виждаме неговото име отново там. Той е пак претендент съвсем реалистично и се водят реални преговори за световна титла. След като няма друг на тази категория, българин или някой друг, дори от Балканския полуостров, той ни представлява. Това е колкото да, на някой да не му харесва. Да дойде някой да каже, бе, Кобра, е вас, да направи един матч и да го изиграят. Да види как става. Как става, да. Вие знаете и двамата, че тук в България е малко по-особено мисленето. Има хора и по-особено мисленето. Всеки казва... Всички разбират от политика, от бокс вече. И от бокс и от жени. Забрави ги. Да. Това е клишето. Кубрат Пулев обаче от друга страна сега е много по-опитен от мачовете с Кличко и Джошуа. Какви са впечатленията ти от евентуалния негов съперник Чар? Мисля, че Кубрат го превъзхожда. Независимо от това, че ми е брат и би трябвало да съм субективен. Чисто боксово Кубрат не е спирал да играе, се развива. Докато Чар от известно време го няма.
водеха се някакви дела за тази титула. Той ги спечели, затова са все още световен шампион, нека хората да разберат. Така че смятам, че Кобрата е в по-добра позиция. В по-добра позиция, да. Това е нещо да, интересно. Да. Остана ли някое сериозно предизвикателство за теб тук в България? Освен, може би, Йосиф Панов, Пепелянката, който наскоро спечели титула също. Ами да, имаме доста така добри бойци и аматьори също така. Вярвам, че след Олимпиадата ще се насочат всички към професионалния бокс и мисля, че ще е доста интересно. Ти обичаш ти да ги предизвикваш. Спомням си онова предизвикателство с Сарахунян. Кой би предизвикал в този момент, Рой? С кой ще ти бъде удоволствие и интересно да играеш през тази година? Не мога да го кажа, но ще разберете скоро. Ама пак ли ще толкова гръмко като миналия път? Цяла България да разбере. Да се надяваме. Мисли ли е Тервел Пулев колко още време му остава и му се иска да бъде на това ниво и да играе професионален бокс? Изпитваш ли още удоволствие? Разбира се, точно това е ключовия въпрос, дали изпитвам удоволствие. Да, докато се чувствам добре, докато ми е интересен бокс, ще продължавам да се състезавам. Така че не си слагам ограничения да кажа толкова време ми остава. След като съм на ниво, съм във форма, какъв е проблема? Бия по-млади боксери. По-млади вече и боксери. Не им дава шанс. Турмоз. Виждаш ли се подобно на брат ти Тервеле в мач за световна титула до края на кариерата? Няколко пъти ми е предлагано, но все в ситуации, в които или след мач, или нещо, което не ми влиза в този момент в плановете и не е бил подходящия момент. И съм отказвал, така че не е това най-главното да го изиграеш. Поне за мен лично аз бих се борил на всяка цена. Не на всяка цена, да, аз съм получавал покани от английски боксери, колко си спомням. Не е това най-главно, за мен е да отида да го спечела, не просто да бъда претендента. Как един боксер на 23 години успява да бъде концентриран само върху бокса, върху своето развитие и откъде идват финансите? Моето ново общо взето, аз от време на време ми се намага да поработвам, тъй като на този етап не печеля доста така добре от мачове и ми се налага да работя, тъй като имам семейство. Но вярвам, че в бъдеще нещата ще станат малко по-лесни. Стига само да съм... Фокусът да ми е в бокса и да тренирам и да не спирам да тренирам. Вярвам, че успехите ще си дойдат. При малко Тервел каза за Америка, те имат и той брат му имат опит с мачове там. Минават ли ти такива мисли? Абсолютно. На мен ми е мечта да отида в Америка и там да тренирам с световните шампиони и да се развивам по най-добрия възможен начин. Не бързам, искаме да обереме титлите, възможно, които можем на този етап и вече да придобием опита, който трябва да придобием. Смяташ ли, че вече горе-долу си стигнал нивото за една следваща такава сериозна крачка? Мисля, че има още какво да си иска. Винаги човек се учи докато е жив, както се вика. Най-силният ти матч до момента в кариерата? Този, който никога няма да забравиш? Не мога да кажа. Играл съм срещу Усик три пъти, играл съм срещу Бетербиев, срещу Ковальов, играл съм срещу олимпийски световни шампиони от Куба, които в България не са толкова разпознаваеми. Не мога да изтъкна един матч. Всеки матч си е за него си. Имал съм определена подготовка преди него, нали, пред история и така нататък. Напълно съм удовлетворен от факта, че съм играл с най-големите легенди на нашето време и се чувствам добре от този факт. Може би пък най-добрия предстои? Да, защо не? Затова не искам да кажа този матч. Още един матч обаче, който вече е сигурен, приковава вниманието. Матча за световната титула в тежка категория. Тайсън Фюри срещу Усик, от да. Който ти загуби на Олимпиадата в Лондон през 2012. Да. Айде, кажете ми, там имате ли предпочитания и какво ще очакват от този матч? Голям матч. Ами за мен Усик е по-добрия боксер, но Тайсън Фюри е изцяло насочен към професионалния бокс. Използва всички слабости на противника, използва до някъде на ръба на правилника, използва приеми. Може от него може да се очаква абсолютно всичко и в даден момент да направи така на противника, че на него да му е трудно. Нали, да смятаме, че на хартия Усик е много по-добър с олимпийска титла, с световен шампион в абсолютен световен шампион на долната категория на крузеровете, нещо, което в историята никой друг не е правил. Да събере петте пояса
нов крузервейт. Безспорно на хартия може би е един брилянтен боксер, но в ринга не се знае. Аз лично подкрепям и така, ако трябва да залагам, не съм хазартен тип, бих заложил за Усик. За Усик? Да. Тервел каза, че е брилянтен боксер, обаче като му погледнеш фигурата, особено на моменти, след почивка на Фюри, наистина не прилича на професионален боксер, имало е такива моменти. Човека си признаваме, циганския крал си е признавал по колко бири, по колко алкохол е пил, но излиза на ринга. Всички казват, че е много труден съперник. За мен е, извинявам, ще прекъсвам, за мен е, това е до някъде и така медиен образ, който му се изгражда и той самия си върви в тази линия. Каза колко е шмъркал, колко е мастурбирал, колко бири изпил и какво ли още не ни казва. Но всъщност той влиза в ринг и си изиграва мачовете. Доста добре. Абсолютно. Доста добре. Накрая неговата сметка излиза. Абсолютно. Защо е толкова труден Тайсън Фюри за голяма част от своите съперници? Доста е крив, дълъг, доста е неудобен боксер. Създавам доста така проблеми на добрите бойци. И аз съм за Усик, доста ще е интересно. Доста ще е интересно, остава да разберем. И аз съм също така за Усик. И двамата сте за Усик. По-добрия боец. Много е интересно каква тактика ще използва Фюри, въпреки че Фюри е хитър боксер, не е някой, който върви напред, откровен файтер, които са му най-удобни на Усик. Това му е най-удобно. Той също Гасиев просто се го разходи 12 рунда. Победи си го без апелацион. Един физически силен човек, който разчита на силен удар, да свали противника, да му наложи, нали, неговата игра със сила. В случая Фюри не е точно такъв боксер. Той може да играе много добре бокс. Той може да те надхитри, може да те изнерви, може да те накара да играеш по начин, по който той иска да те накара. И тогава те победи. Въпреки че между двамата, ако не се лъжи, има различни категории. Сте има сигурно 15-16 кила разлика. Бихте ли излезли един срещу друг на ринг? Някой ден може ли да видим Тервел Пулев срещу Борислав Велев Рой? Ако това е интересно на хората, и може да се случи. Какво би казал, изправяш се сега срещу Тервел Пулев, предстои ви матч на другия ден, какво ще му кажеш? Не да твърда за себе си, защото не обичам, нали, да говоря много. Обичам да действам нашата работа. Ние сме бойци, нашата работа е да се биеме. Не, направих ли тези много пари в световния бокс? Прекалено на моменти виждаме, дори се говори, че има интерес, уредени мачове, един пада. Не стана ли прекалено голям бизнес като целият професионален спорт? Не виждаме ли на моменти повече шоу, отколкото битка? И други хора са ме питали, така в личен разговор, ама няма ли оговорени мачове, ама тук са така и така. Аз лично не съм виждал и не виждам такава практика. Не знам как може да се оговори мач на високо ниво. Тоест, когато става въпрос за едни тъсти хонорари по няколко стотин милиона долара или евро, как да го уредиш този мач? Какво трябва да му предложиш на този човек, за да загуби или по определен рунд или не знам по определен... Дори като по-млад боксер, виждал ли си? Не, аз не виждам, когато става въпрос за тези големи мачове, за тези огромни суми. Как ще го говориш този мач? Покажи през менеджери, промоутери? Добре, какъв е смисъл да го говориш? Защо да губиш този мач, да ти го предложиш и да го приемеш, като ти взимаш така или иначе огромни цифри? Да. Продължаваме с рунд 2 и изключително интересните лични истории на Тервел Пулев и Борислав Велев. Извън ринга има интересни, любопитни факти и с двамата. С едни специални снимки, Тервел честити рождения ден на брат си, снимки, много хубави архивни кадри. На колко години сте тук? Еми, тук сме си бебе Шори, ето аз съм... Бебета с боксовери към. Половина две, като се гледам. Аз, значи, брат ми, на 3-4. От тук датира любовта към бокса? Ми да, от тук запалена искрата. На тази възраст някой предвещаваше ли, че Тервел и Кубрат един ден ще бъдат такъв пример за всички млади боксьори? Да, той човек, който е правил снимките, нашия баща, той казваше още тогава, че ще станем големи боксьори, че когато вървим по улица, ще ни сочат с пръст, че ще обиколим света чрез бокса и така нататък. Всички тези неща той ги вярваше и той целенасочено си го създаде това нещо, той го направи. Много е важен семейния пример. Имало ли е такъв при теб, за да се захванеш с бокса? Често казвам, аз бях като по-малък запален много по футбола и един ден един приятел дойде на терена и започва да ми обяснява, нали, че е започнал да тренира бокс и колко хубаво било
нали, и че иска да ме заведе. И в момента, който аз, нали, отидех в залата и стъпих на ринга, някак си усетих адреналина, така доста ми хареса. И забрави за футбола, абсолютно топката. Абсолютно забравих за футбола, точно така, абсолютно забравих. Тервел е изцяло мъжки баща, поне до момента. Така. Трима синове от половинката му Диана, Калоян, Аспарух и Самуил. Домашното до тук е горе-долу добре подготвено. Да. Защо тези имена на български владетели? Има ли нещо специално за теб в тези имена? Да, има специално. Те са, първо, чрез имената ние пазиме традициите, спомняме си за това нещо, за историята, давани ценни така поуки и съвети. Смятам, че половината от орисията на един човек, от това, което му предстои, му се дава с името. Ти каза току-що това нещо, сега обаче другото, което може би не знаеш. Разкажи ни какви спортове, Рой, ти не знам дали знаеш, единият е много малък, най-малки още не е запален, ще го питаме след малко и за това. Другите двама какво тренират? Най-големия, да, както ти каза, спортува футбол, развива се, дори сега го закарах на матч и тогава дойдох на интервюто. Другия тренира волейбол, но не мисля, че това му е, нали, окончателно сърце. Спортува си детето, ние сме спортно семейство с жена ми и това ни е идеологията, нали, дори човека да не... Няма някакви, кой знае колко крайно професионални амбиции, все пак трябва да спортува. Когато започнеш да учиш азбуката, буквичките и да смяташ 1+1, 3+2, по същото време трябва да започнеш и да се грижиш за тялото си, да учиш физическата култура, да двигателната култура, да имаш навици, да като станеш сутрин да направиш една физзарядка, да се разкършиш малко, тогава отиваш на училище. Рой, за разлика от семейния живот на Тервел Пулев, който е бил под светлината на прожекторите за да успехи, при теб малко се знае. Знам, че имаш една прекрасна дъщеря. Каква е историята, личната история на Борислав Велев? С майка и на моето детенце сме от дечица, буквално сме се запознали. От 3 години имаме детенце. Те са моята мотивация да тренирам и да се боря с всякакви препятствия. Благодаря им, че са винаги до мен и ме подкрепят във всяко едно отношение. Като Тервел и Диана някъде по спортните обекти се срещнахте, защото и двамата са спортисти, няма как да друго. Или при теб е малко по-различна историята? При мен е малко по-различно. Ние сме от един квартал и там се срещнахме. Как се опазват от едно друго изкушение? И двамата сте семейни, единия с трима сина, другия с дъщеря. Има много напористи фенки. Как успявате да се опазите там? Така съм чувал. Те обичат бойци, боксьори, спортисти. Признай си да добре, няма това, ще го изрежеме. Признай си, че и на тебе са ти досаждали, сигурно са ти нахалствали. Не мога да кажа. Има със сигурност, има внимание, има насякъде, като минеш, виждаш и погледа и такова и си чуваш името. Да, безспорно, ма какво от това? Дори в Америка, спомняме си една история. И в Америка, но това според мен и това е до време. Всяко нещо с времето си, като не сме толкова актуални, няма да го има това нещо, така че да не е всяко чудо за тези. Всяко чудо за тези. Така е, Диана ще гледа после какво да каже човек. Смели! Ма Диана изобщо не се дразни от това нещо, тя го разбира. Не обръща вече внимание. Ами да, не, тя го разбира, някакси по-мъдро гледа на нещата. Да речем се да с нея, с децата, някой парк или заведение, идват, може да снимаме. Въобще не отразява с това, толкова свикнал. Не, вече. Не. При тебе малко по-рисково обаче. Да, съм така доста... Не си натрупал толкова брачен семейен опит като Тервел. По-млад съм така доста и при мен е доста по-различно, но се справим. Справям се. Има го вниманието, има, нали, както каза и Тервел, нали, където чуваш името, нали, нагоре-надолу, нали, надясно, но аз имам семейство и... Стискай зъби. Изкушенията те първа предстоят. Свободното време и какво обичате да правите извън бокс? Кое ви доставя най-голямо удоволствие? Аз за Търво предполагам. Ами аз много обичам и жена ми ще го потвърди, на нея може би е писнало. Много обичам да игра шах. Като так, по този начин си почивам, релаксирам си, когато мисля за шаха и, нали, изключвам всичко около мене. И някой път, като ми шумат много с децата, ме дразнат и
И още нещо има. Преди години си спомням, идвах да те снимам. Да, имам кон. Все още хода, когато имам възможност да го язда. Това ми е също едно от така, начините с разтоваря, едно от хобитата. Гледам, че и синовете вече си започнал да ги учиш на езда. Ами за мен това е важно, да им бъде предадено, да се докоснат. Ако те имат желание, ако е тяхното да го усетят, да разберат, това е мое задължение и аз съм дължен. Ние българите сме конен народ. Нека не забравяме как ни се представя Хана Спарух, нека не забравяме Хвърковата, Четан Раковски и още много други такива истории. Така че... Извън, само не ми казвай, моля ти се, че си рибар. Моля те, само не ми казвай. Аз съм подготвен и тук. Всеки си има хобби, да. Що да не ти казвам. Не. Ако нещо му достава удоволствие. Аз съм подготвен, дадоха ми едно кадърче. Откъде ги избавам? Откъде? Имам си, нали знаеш. И аз имам агенти. Обичам, голяма риба си хванал. Обичам, да. Хващал съм и по-голяма и обичам много да убия риба. Колко е най-голямата риба, която си хващаш? Около 5 кг. Около 5 кг, 6. Само че ще питам нещо. Аз съм го чувал, нито съм рибар, нито съм ловджия. Верно ли най-големите лъжци са рибарите и ловджиите? Не знам. 5-6 кг, тя рибата 2 кг, то ви къде са това? Аз знам, че най-големите лъжци са политиците. С това втори рунд завършва. Насочваме се към края на нашия разговор с Тервел Пулев и Борислав Велев Рой. Трети рунд. Извън бокса, спорт, който харесвате, който обичате. Тервел иска, не иска, бяга от футбол, обаче му се налага да ходи на мачове. Даже го виждах на един мач на Герена преди време. Аз не бягам от футбол, не знам, защото така си го разбрал и го вкарваш в този контекст. Футбол си е най-популярният спорт, който каквото и да говори. Според мен е трудно някой друг спорт ще го измести от това му първо място. Сина ми е футболист, да, някой път хода подкрепям, когато имам време и аз с любопитство искам да го видя, не до колко се е развил на определени периоди. Къде играе? ЦСКАР. ЦСКАР. Той ти мисля, че си ЦСКАР. Еми, аз съм и в Левски, и в ЦСКА. За мен тия разделения са малко ненужни. От гледна точка на това, че като цял българския спорт е под всяка критика, колкото и така критично да звучи. Това са си фактите и за мен е една вражда между два от силните софийски отбора. Не е полезна на никой. Еми, това искам да кажа, нивото не е толкова голямо. Феновете отстрани правят една камара хореографии и сценки, които качели са по-добре подготвени, отколкото хората на терена. Ето, аз няма така. Излизат после двата отбора. Да. Играли сме добро, а сме немали шанс. Ти? От Левски си, не го криеш, тренираш в боксов клуб Левски, точно срещу стадион Георгия Спарухов. Да. Тренирам от детенца в Левски и аз също така обичам да играя също през свободното време в футбол. Играеш футбол? Ми тичам общо взето по топката само, нали, пак ми е да, готино. Мисля да кажа, че съм най-бързия играч. А ходиш ли на мачове? На Левски на мачове ходиш ли? Ходил съм един или два пъти. Аз нямам наблюдение върху българското футбол. Не гледаш мач? Не, българското не го гледам. Но боксьорите, ти преди малко започна, боксьорите добре играят футбол. Знам. Сръчни с краката, бързи са, отдавани се. Колкото е нескромно да звучи. Дори ще разкажа една така по-интересна случка от Белмекен. Не си спомня точно коя година, защото ние ходихме преди с националния отбор всяка година два пъти, и зимата, и септември месец, лятото. Тогава се бяхме надъхали, играехме доста така ожесточено в функционалната зала на втори етаж на Белмекен. Имаше с нас футболисти от Славия, мисля, че иначе бил доста отдавна, защото се качвали още славистите на Белмекен. Попитахме треньора им, дай да, нали, да играем с твоите, малко да поиграем. И той каза, като ви гледам с къв хъс за шампионска лига, играете, ще ги биете. Не искам да... Според мен се притесняваше за контузия, но така лекичко ни пусна по пазалката. Между другото, на същия лагер Спас Генов победи Благой Георгиев. На шах. Беше ги събрал 3-4 треньори на вратари, нападатели. Размазах ги всичките на шах. На шах. Само това ще ви кажа. Без да си нали? Свидетел съм очевидец. Заслужено ли Александър Везенков и Григор Димитров са на първо и на второ място? Това ли са най-заслужените спортисти? За мен абсолютно е заслужил Александър Везенков, тъй като имаме
той е вторият играч, който играе в NBA. Стига до NBA въобще. Стига, да, точно така. И прославяме вече нашата малка държава. Също така и Григор. От години наред вече. От години наред, точно така. Общо взето беше тази година, но доста така имаше конкуренция, нали, за... Имаше и в штангите невероятни успехи. Спортист на България и след това, нали, имаше и доста така недоволни. Аз ще го питам Терва, защото той е присъствал в топ 10 на тази анкета през годините. Защо ражда такива спорове? Ами много просто. Това всеки един журналист, както и ти знаеш, има право да участва. И всеки един журналист си гледа приоритетно определени спортове и той си гласува за тях. Тоест тази класация, тя не е обективна. Тя е супер субективна и за мен не е представителна. Това е моето мнение, без искам да обиждам никой. Включително организаторите, включително тези, които са наградени първи, втори и така нататък. Аз съм на малко по-различно мнение от Борислав, защото Карлос Насар тази година, 23-та година, спорната година, стана световен рекордьор. Малко след контузия се върна отново в залата. Това не може да бъде постижение, което да бъде наредено след юношески, нали, купи. Имаше, наградиха хора, които имаха юношески постижения. За мен това е несериозно. За мен той е спортиста на година за 23-та година. Без да го познавам лично, без съвсем обективно гледам на нещата. Везенков, моите уважения, Григор, Димитров. Те са също отлични спортисти на световно ниво. Везенков е в NBA, което е, нали, нещо за да го отличиме, да го отбележиме. Но не по начина да бъде спортист на годината. Не забравяй, че стана през годината MVP в най-силното първенство, баскетболната Евролига, и игра и финал там. Да, но това е в Евролигата. Говорим за NBA, че действително е много на по-високо ниво от Евролигата. Така, о! Затова го казвам него, не че му уважавам другите успехи. Сега, това са колективни спортове. Ние сме България. В България знаем кои са традиционните спортове. Това е моето скромно мнение. Не може един световен рекордьор да го наредиш на пето място. Така, за да приключим тази тема, в края на преда, от кога не сте играли джаки? Аз не съм играл от много давно. Те така и други казаха, и всички, които казаха, не съм играл много отдавна в предните епизоди, те обикновено излизаха победители. Рой? Аз съм от миналата година. От миналата, ето, той е, значи, по-подготвен. Значи е пресен. Минаваме към финала на епизода. Тежък сблъсък, ама не на ринга. Питах ги, одеве не се знае кога ще ги видим един срещу друг на ринга. Дай да ги видим на джаки. Топката е в игра Тервел Пулев, Борислав Велев, Рой. Не виждам напрежение, типично за голям боксов сблъсък. Това е моята, чак са. Ти си с черните, нищо бе. Знаете, че боксьорите са много сръчни и много бързи. Оп! 1-0 казах, 1-0. Ето този, който не е играл отдавна, че повежда в резултата. Старт! До 2 гола играеме. Имате футболни познания, така като гледам. Айде. Победител Тервел Пулев. Благодаря и на двамата. С това днешния епизод на Шампионски игри завършва. До скоро! Betano.bg. Твоята игра на друго ниво.